Здравейте, приятели и скъпи зрители на моя канал! Днес ще засегнем една тема, която вълнува и тревожи мнозина от вас, особено възрастните хора и пенсионерите. Тема, която виждам, че често се обсъжда с притеснение в форуми, в разговори между съседи, дори по опашките в магазините. Става въпрос за онзи пронизващ въпрос: ще ни вземат ли жилището след смъртта ни? Трябва ли да се притесняваме, че домът, който сме градили и поддържали цял живот, може да отиде в чужди ръце или дори в ръцете на държавата вместо при нашите близки? Това е изключително важен въпрос, който засяга всяко семейство, всеки човек с имот. Информацията, която ще споделя днес, не е просто съвет, а критично важен наръчник за вашето спокойствие и сигурност. Моля ви, останете до края на видеото, защото всеки детайл е от значение. А сега, още преди да навлезем в същината на проблема, ако все още не сте го направили, абонирайте се за канала ми, натиснете бутона "Харесва ми" и споделете това видео с вашите приятели и роднини. Нека достигне до повече хора. Същността на проблема. Нека започнем от там, откъдето идва най-голямото притеснение. Често чувам хората да казват: ето, на Запад правят така, сега и при нас ще дойде. Или пък приятелката ми разказа за един случай, в който на стари хора им взели жилището, защото нямали наследници. Тези слухове и непълна информация създават огромен страх, който, макар и до някъде разбираем, често е неоснователен, но понякога, за съжаление, се базира на реални рискове, които могат да бъдат избегнати. Как работеше системата преди и какво се промени? В България наследственото право е уредено от Закона за наследството, който е доста стар закон, но е претърпял множество промени и допълнения през годините, за да отговаря на съвременните реалности. Основният принцип винаги е бил и продължава да бъде, че имуществото на починалия се предава на неговите наследници по закон или по завещание. Няма никаква радикална промяна в основния принцип на наследственото право, която да позволява на държавата да граби имоти без основание. Преди, както и сега, основните начини за предаване на имущество са два: по закон, когато няма завещание, и по завещание, когато починалият изрично е посочил кой какво да получи. Наследниците по закон са разделени на редове. Първи ред са децата на починалия, втори ред са родителите. Трети ред са братята и сестрите, техните деца и тък. Когато има наследници от предходен ред, те изключват наследниците от последващ ред. Тоест, ако имате деца, те наследяват всичко и другите роднини нямат право на наследство. Единствено преживелият съпруг наследява заедно с децата или с родителите, или с братята и сестрите, в зависимост от конкретната ситуация. Това, което се е променило или по-скоро е станало по-актуално и създава объркване, е динамиката на обществото. Повече хора живеят сами, без деца, без близки роднини. Увеличиха се случаите на договори за гледане и издръжка, които често са обект на спекулации и злоупотреби. Появиха се и нови форми на социални услуги, понякога недобросъвестни, които могат да крият рискове. И най-вече зачестиха измамите срещу възрастни хора, които са изключително уязвими. Термини, които е важно да разбирате. Завещание. Документ, чрез който човек разпорежда със своето имущество за след смъртта си. Може да е нотариално или саморъчно. Дарение, предаване на собственост приживе, безвъзмездно. Договор за гледане и издръжка. Договор, при който едно лице прехвърля собствеността на имот на друго лице срещу задължението на последното да го гледа и издържа до края на живота му. Този договор е особен, тъй като прехвърлянето на собственост става веднага, но задължението за гледане и издръжка е доживотно. Изморено наследство. Това е терминът, който описва ситуацията, когато починал човек няма никакви наследници по закон, чак до 6-та степен родство и не е оставил завещание. В този случай имуществото се придобива от общината по местонахождение на имота, а ако е извън регулация, от държавата. Това е единственият случай, при който държавата или общината стават собственик на имот на починал човек без пряко завещание. Основна част 1. Подробен анализ. Кой трябва да се притеснява и кой не. Нека бъдем пределно ясни. Трябва да се притеснявате, ако сте сами без преки наследници, нямате деца, съпруг, родители, братя или сестри или други близки роднини, които да ви наследят по закон. Това е най-рисковата група. В такава ситуация, ако не предприемете нищо, имотът ви наистина може да отиде в общината или държавата. Имате дългове. Ако имате значителни необслужени кредити, просрочени задължения към институции, неплатени данъци или други финансови тежести, вашите наследници могат да наследят както имуществото, така и дълговете или да се откажат от наследство. Ако няма наследници, които да приемат наследството, включително дълговете, кредиторите могат да предявят претенции към имуществото. 3.
Имате неуредени имотни отношения, например имотът е съсобствен с други хора, с които нямате добри отношения или има непълноти и грешки в документите за собственост. Това може да доведе до спорове и усложнения след вашата смърт. Фото сте подписали или обмисляте да подпишете договор за гледането и издръжка. Този тип договори крият много рискове, ако не са добре обмислени и консултирани с юрист. Не трябва да се притеснявате, ако имате преки наследници, деца, внуци, съпруг, родители. Те са ваши наследници по закон и без завещание. Цялото ви имущество ще се разпредели между тях съобразно закона. Имате валидно и ясно завещание. Ако сте оставили завещание, което не нарушава запазената част на наследниците по закон, за което ще говоря по-късно, то вашата воля ще бъде спазена. 3. Всички ваши имотни документи са изрядни и актуални. Нека разгледаме няколко конкретни примера, за да стане по-ясно. Пример 1. Баба Пенка и племенникът. Баба Пенка е на 85 години, вдовица, няма деца. Единственият ти жив роднина е нейн племенник, син на починалата ви сестра. Баба Пенка живее в апартамент в София, който е нейна собственост. Тя не е написала завещание. Какво се случва след смъртта й? По закона за наследството, племенникът е наследник от трети ред, като представител на майка си, сестрата на баба Пенка. Тъй като няма наследници от първи или втори ред, племенникът ще наследи целият апартамент. Няма никаква опасност държавата или общината да вземат имота, защото има законен наследник. Проблем би възникнал, ако баба Пенка нямаше абсолютно никакви роднини до 6-та степен. Нито племенници, нито братовчеди, нито други. Само тогава имота би станал изморено наследство. Пример 2. Дядо Иван и договорът за гледане и издръжка. Дядо Иван на 78 години е сам и болен. Съседка предлага да го гледа до живот, да му носи храна, да чисти, да му помага с пазаруването, срещу което дядо Иван и прехвърля собствеността върху апартамента си с договор за гледане и издръжка. Договорът е изповядан пред нотариус. Рисковете тук са много сериозни. Първи риск, ако съседката не изпълнява своите задължения, не го гледа, не му дава издръжка, дядо Иван има право да развали договора по съдебен ред. Но това е сложен и дълъг процес, който изисква ангажимент, средства и енергия, каквито възрастните хора често нямат. Имало е много случаи, в които след сключването на такъв договор, гледащият рязко е преставал да изпълнява задълженията си, оставяйки възрастния човек в още по-лошо положение. Втори риск, ако дядо Иван има деца, те имат запазена част от наследството. С този договор той може да накърни тяхната запазена част. В този случай децата биха могли да оспорят договора след смъртта му, като заведат дело за възстановяване на запазена част. Това може да доведе до продължителни съдебни битки и да не донесе мир нито на гледащата, нито на наследниците. Трети риск, често гледащите искат и прехвърляне на собствеността върху имота. Това се случва веднага при подписване на договора, т.е. гледащият става собственик още докато възрастният човек е жив. Това създава огромен риск от злоупотреби, защото ако отношенията се влошат, възрастният човек може да се окаже чужд в собствения си дом. Пример 3. Семейство Петрови и дълговете. Семейство Петрови притежават апартамент, но имат и сериозни потребителски кредити, както и просрочени задължения за данъци и такси към общината. Те имат 2 деца. След смъртта им децата ще наследят както апартамента, така и дълговете. Децата имат няколко възможности. Да приемат наследството изцяло, включително дълговете. Тогава те ще трябва да погасят дълговете дори и от собствени средства, ако наследственото имущество не е достатъчно. Да приемат наследството по опис. Това означава, че те ще отговарят за дълговете само до размера на стойността на наследственото имущество. Това е по-сигурен вариант в случай на дългове. 3. Да се откажат изцяло от наследството. Това е опция, ако дълговете са по-големи от стойността на имуществото или ако наследниците просто не желаят да се занимават с него. Отказът от наследство става с писмено заявление до районния съд. А ако децата се откажат от наследството, то ще премине към следващия ред наследници по закон. Ако и те се откажат и така нататък, докато се стигне до ситуация без наследници, тогава общината или държавата ще придобият имота, но той ще бъде продаден, за да се покрият дълговете. Тоест, пак няма грабеж, а законен ред за удовлетворяване на кредитори. Пример 4. Нима социална услуга измама. Жена на 90 години, която живее сама, е посетена от социални работници, които не са истински, предлагащи и безплатна помощ в домакинството срещу подписване на едни документи за регистрация.
Всъщност, под заблуда, тя подписва документи за прехвърляне на собственост или пълномощно, с което те могат да се разпореждат с имота й. Това е чиста измама. Това не е обвързано с законното наследяване, а с престъпни действия. Затова е изключително важно възрастните хора да не подписват нищо, без да са се консултирали с доверен адвокат или нотариус, а още по-добре с надежден роднина. За съжаление, такива случаи не са рядкост и затова пенсионерите трябва да бъдат изключително бдителни и да не се доверяват на непознати. Основна част 2. Изключения, подводни камъни и неочевидни нюанси. Запазена част от наследството. Това е един от най-важните нюанси в българското наследствено право. Законът защитава най-близките наследници, като им гарантира определена част от наследството, независимо дали има завещание или дарения, направени приживе. Кой има запазена част? Децата или техните низходящи? Значи родителите. Бъдеще на преживелият съпруг, размерът на запазената част варира. Например, ако починалият има едно дете, запазената част е 1/2 от имуществото. Ако има 2 деца, запазената част е 2/3. Ако има съпруг и едно дете, запазената част на детето е 1/2, а на съпруга 1/4. Останалата част от имуществото се нарича разполагаема част. С нея наследодателят може да се разпорежда свободно чрез завещание или дарение. Какво означава това на практика? Ако чрез завещание или дарение приживе сте накърнили запазената част на вашите наследници, те имат право да поискат възстановяването и по съдебен ред. Това означава, че дори да сте дарили имота си на някой друг или да сте го завещали изцяло на трето лице, вашите деца или съпруг могат да оспорят това дарение завещание и да получат полагащата им се запазена част от имота или от неговата парична равностойност. Това е сложен съдебен процес, но е важна защита за наследниците. Неизвестни наследници. Често се случва, особено в по-големи родословия, да има наследници, които не са известни на останалите или които живеят в чужбина и нямат контакт с България. Откриването на всички наследници е задължение на общината при издаване на удостоверение за наследници. Понякога процесът може да е дълъг и труден, което забавя уреждането на наследствените отношения. Ако не бъдат намерени всички наследници, това може да доведе до проблеми при разпореждане с имота в бъдеще. Например, при продажба банката няма да финансира сделка, ако няма яснота за собствеността. Оспорване на завещания и договори. Завещанията и договорите за гледане и издръжка могат да бъдат оспорени пред съда по различни причини. Недееспособност на завещателя-прехвърлителя. Ако може да се докаже, че към момента на подписване на завещанието или договора, лицето не е било в състояние да разбира свойството и значението на постъпките си, например поради тежка деменция, психично заболяване. Това е често срещано основание, особено при възрастни хора. Доказва се с съдебно-психиатрична експертиза, използване на измама, заблуда или насилие, ако завещанието или договорът са резултат от принуда, заплаха или измама. Нарушаване на запазената част, както вече споменахме, ако завещанието или дарението накърнява запазената част на наследниците. Неизпълнение на задълженията по договор за гледане и издръжка. Ако лицето, което се е задължило да гледа и издържа, не изпълнява своите задължения. Това е основание за разваляне на договора. Съдебните дела за оспорване са дълги, скъпи и емоционално изтощителни. Затова е по-добре да се предприемат превантивни мерки, отколкото да се стига до съд. Община, държава като наследник, кога и как се случва. Както обяснихме, това се случва само в един единствен случай, когато няма абсолютно никакви наследници по закон до 6-та степен родство и няма завещание. В този случай говорим за изморено наследство. Имотът не се взема, а се придобива по силата на закона за наследството. В практиката тези случаи са сравнително редки, защото дори и да няма деца, обикновено има други роднини, племенници, братовчеди, деца на братовчеди и т.н. Затова е важно да сте наясно с вашето родословно дърво. Проблеми с документи. Една от най-честите причини за главоболие са непълни, неточни или липсващи документи за собственост, грешки в нотариални актове, несъответствия между кадастрална карта и документи, липса на актуални скици. Всичко това може да забави и усложни процеса на наследяване и разпореждане с имота. Например, ако в нотариалния акт е записана грешна квадратура или адрес, това трябва да бъде коригирано. Такива корекции стават по съдебен или административен ред и отнемат време и средства, чуждестранни наследници. А ако имате наследници, които живеят в чужбина, процесът на уреждане на наследството може да е по-сложен поради разлики в законодателството, необходимост от превод и легализация на документи и по-трудни комуникации.
Все пак европейското законодателство вече улеснява признаването на наследствени актове между държавите членки, но все още има специфики. Важно е чуждестранните наследници да са наясно с българското законодателство или да ползват услугите на местен адвокат. Практически съвети какво да направите сега. След като вече сте наясно с основните рискове и нюанси, е време да преминем към конкретни действия, които можете да предприемете, за да осигурите спокойствието си и да гарантирате, че вашата воля ще бъде изпълнена. Надявам се, че тази подробна информация е била полезна за вас. Моля, споделете вашето мнение в коментарите отдолу. Задайте въпроси, ако имате такива. Това видео е направено, за да ви помогне, така че всеки ваш коментар е ценен. Ако съдържанието ви е харесало и ви е било полезно, моля, харесайте видеото, абонирайте се за канала, за да не пропускате бъдещи важни теми и го споделете с вашите близки и приятели. Нека се пазим взаимно информирани и защитени. Благодаря ви, че бяхте с мен. До нови срещи!